300-те депутата, избрани на 21 май в Гърция, положиха клетва в неделя. Днес новия гръцки парламент, в който нито една партия не постигна пълно мнозинство, трябва да избере председател и заместник-председатели. След приключването на тези процедури, новият председател на парламента ще закрие заседанието, което ще бъде първото и последното за този парламент. Това ще бъде вторият двудневен парламент в историята на Третата гръцка република, създадена след възстановяването на демокрацията през 1974. Първият беше съставен след изборите през май 2012, когато партиите също не успяха да сформират правителство. След закриване на заседанието, президентът Катерина Сакеларопулу ще издаде указ за разпускането му и свикване на нови парламентарни избори на 25 юни. Служебният кабинет с премиер Йоанис Сармас, който ще отведе страната до вторите парламентарни избори, също положи клетва в петък. Парламентарните избори, проведени на 21 май, бяха спечелени от консервативната Нова демокрация с 41% и 20% разлика от основният им опонент Сириза. Въпреки високите проценти от вота обаче, партията отказа да състави правителство, защото не получи абсолютно мнозинство в парламента. На предсрочните избори на 25 юни ще бъде приложена друга избирателна система, която дава на водещата партия допълнителни депутатски места. Прагът на гласовете, необходим на спечелилата партия за постигане на общо мнозинство, ще варира в зависимост от броя на партиите, представени в парламента, както и от дела на гласовете, спечелени от по-малките партии. Колкото повече партии избират депутати и колкото по-голямо е фрагментирането на гласовете, толкова по-висок ще бъде прагът за мнозинство.